Здравей! Здравей! Като един от участниците в детското рали, да те питам за впечатление, как беше вчера? Хареса ли ти? Ами много ми хареса, беше хубав маршрута. Затрудни ли те? Не ме затрудни много. Интересно беше, забавно. Забавно. Да. Ти вчера май се запознай с нови деца, нали? Да, вчера се запознах с много нови деца тук. Поиграхме се малко, потренирахме. После в последния един час починахме малко. Преди състезанието. Да. И карахме. Да. Виждам, че си сложила вместо бидон от водата на един от нашите спонсори. Да, много ми хареса водата и аз не мога просто да я спра да пия. Да си призная честно. Хареса ти много. Да, много ми хареса, честна дума. Добре. Друг път ще идваш ли пак на такива мероприятия? Да, ще дойда. Харесват ти? Да, много ми хареса. Добре. Благодаря ти. Моля.